Понеже няма никаква стопанственост, можем да видим това са съоръжения, изградени с някаква причина. В какво състояние са и съм сигурен, че това е от много време. Целите изрисувани, разджасали, в напълно неогледен вид и забележете най-важното, на никой не му прави впечатление. Никой няма да се мръдне да го промени това нещо. Всеки вярва, че това е задължение на някой друг. Все едно ние живеем на различни места, ние сме различни хора, няма общност, няма ангажираност към цялото. Това е единственото, което го има, е желание някой друг да свърши работа вместо нас и единствено ние да отидем и да включим едно безкабелната телевизия, за да може да се прехвърлим в един друг свят. Иначе това в каква държава живеем, само терминал 2 изхода, а кой ли го е нарисувал или кой въобще не му обръща внимание, няма значение. Това са други хора, това не сме ние. Когато говорим за управяне на страната, първо е хубаво да се огледаме за това, което го имаме. И ето тук можем да видим една много хубава хижа, която е направена сред една гора. Много красиво място. И самата хижа е в идеално състояние да бъде реконструирана, да бъде направена така, че да е готова да посрещне и българи, и чужденци. В България има стотици, да не кажа и хиляди такива места, които обаче никой не се хваща да оправи, а хората чакат някой от някъде да отиде да оправи, за да могат те да се гордеят с това нещо. Ние сме решили в целия този район, който е в община Ветрино, стъпка по стъпка да направим всяко едно място пипнато, възстановено, красиво, така че когато един човек дойде, първо да се почувства горд самия българин, после да се почувстват горди самите чужденци, че са дошли на едно място, което е специално. Каква е ползата за България от това нещо? Ами на първо място ползата е, че хората, които видят красивите неща, които правим, ще почнат малко повече да се грижат за околната среда. Ще разберат, че ние сме стопани на това място. Като казвам ние, говорим за всички българи. Аз лично не съм родом от община Ветрино, не съм родом от Варненска област, нямам нищо общо с този район. Но за мен всеки един район е България. Когато чужденците идват тук, забележете, и ще си остави парите. Понеже фирмата е българска, тя плаща данъци в България. Тя организира заетост в България, тя предизвиква самочувствие и вяра в другите хора, които са около нас. Ние имаме подрастващи хора. Тези хора ще искат да останат, да се борят, да пазят това място. И така ще може на едно място неусетно да видим как правим кръгова икономика, която обслужва вътрешния район, но и изнася навън. Как се казваш ти? Казвам се Васил Жилясков. На колко години си? На 31. На 31. В момента се намираме в Неофит Рилски. Какво те доведе тук? Наскоро се върнах от Нидерландия. Идеята ми беше, че исках да се развивам в България. Хареса ми цялото развитие, което е в цялата област на Ветрино и особено тук в село Неофит Рилски. И исках да се включа в част от доброволческите кампании, които има в селото. Идвам от пролета в село Неофит Рилски като доброволец. От София пътувам. От началото на декември месец до днешна дата съм всеки дневно тук в селото. Харесаха ми и хората, грижат се за природата, искат да научават постоянно нови неща, четат, образоват се. Събота и неделя и идвам редовно в село Неофит Рилски, община Ветрино, да доброволствам. Просто се зареждам, аз не ходя по дискотеки, не ходя по такива заведения, когато дойда тук е моята дискотека, така се зареждам. Много съм впечатлен. Виждам много положителни промени, само положителни промени. Ми призовавам ги всеки един, ако има време и възможност да мине, да усети, да почувства. Правил съм такива кампании в София, в Пловдив, почиствания на различни места. Буквално една седмица отиваш, след това и пак е мръсно. Тоест няма голям ефект в града, защото там има изключително много и най-различни хора, които не можеш нищо да направиш в техния случай.
Имаше ли го това нещо и в София? И по-скоро или аз не съм го забелязал, или не е чак толкова осезаемо. В Невша, докато чистеше, срещаше ли хора? Какво ти казваха те? Срещах, да, смисъл минаваха хора, някои се радваха, други просто се възмущаваха от хората, които са го направили това нещо. Но не се включиха да... Не, Беше за жалост само не. това. Повечето хора имат един проблем. Когато видят работата и те започват да се плашат от нея. Това го казвам, защото от много години обучавам хора, които занимават с продажби. И нещото, което ги спира най-много, не само тях, а всички останали, е това колко много работа трябва да свършат, докато постигнат целта, която искат. Ето, днеска, за да не стои аз на празно, ми даде един колега тази брадвичка. Понеже брадвичката е малка, хората казват: вика, с тази брадвичка как да ги насека. И ако ние го мислим, дървото, колко е дебело, това, което ще се случи, че няма никога да свършим работа. Обаче, когато сечем малко по малко, ето го крайния ефект, който се получава. По този начин свършвам няколко неща. Спестявам да се отрежи някое дърво, защото много хора искат наготово да отидат да отрежат голямо дърво и да го пъхнат в печката. Обаче много трудно расте едно дърво, много лесно го изгаряме и после оставаме без него. Самото дърво, ето може да видим, то се чупи, защото някой клон от него се отчупва, някъде изсъхва, дава ни отопление и то продължава да се расте. И ние просто не трябва да го отсичаме. За да не се налага после да влагаме много усилия, ето както в момента е глобалното затопляне, или проблема е в нас и в нашия начин на мислене. Понеже в града ние не може да си произвеждаме храна, няма и как да имаме някаква симбиоза с природата, някакъв кръговрат. Храната ни се доставя всичко в найлони, в опаковки. Ето може да видим. Те се смесват на едно и познайте къде отиват тези неща обратно в природата. Да, ние не ги виждаме, махат ги от града, не е тук да се зариним с боклуци, но се зариваме оттам, откъдето идва въздуха, оттам, откъдето идва водата. Всеки човек гледа да си купи кола. Защо? Защото му създава някаква илюзия, че той може да запали и да си замини. Да замини къде? Той е свикнал да бъде отглеждан като пиле и бройлер. Там, където няма пластмасовите опаковки, кутийките, някой да му достави храна, някой да му вземе, да му изхвърли буклука, той човек не може да съществува. Вижте колко много хора живеят тук, колко много хора живеят в близка Варна. Всеки един обаче чака това нещо да бъде свършено от държавата, от общината, от странични хора, за което обаче ние трябва да платим данъци. Това създава предпоставки някой да открадне някъде нещо, ние трябва някъде другаде да отидем да работим, някой да ни организира. Почваме нещата да не зависят от нас и само да стоим и да негодуваме. Община Ветрино стана туристическа община на годината, не защото сме се организирали да гласуваме, а защото извършваме редица действия, които наистина я правят най-добрата община за живеене, не само в България, на Балканите, поне, може и в Европа. Тук беше задръстено с боклуци. Хората дори са си изхвърлили някакъв диван. Тези хора са решили да не си платят за боклука, който са създали. Как са го създали? Ами вижте, създали са го с парите си. Ние обратното събираме го, разделяме го, изхвърляме го по ред, по който да може да се рециклира. Не само да съберем боклуците, а и махаме пръста от асфалта, хвърляме обратно, където е място в природата, измитаме, не я връщаме обратно в острова, защото острова ще прелее, понеже тази пръст се образува от листенцата. Не я вземаме, извозваме, ще използваме за нещо друго, няма да я изхвърлим, а ще я сложим някъде, където утре на някой ще му трябва за градинката, нещо ще му трябва плодородна почва, ще трябва да повдигне някъде нещо да запълни. Не разчитаме на държавата, на американската икономика, на руската, на китайската, на арабската или европейската. Разчитаме само единствено на икономиката, която създаваме ние.
И затова реших да отделям своето време и поне съботата да съм винаги тук, независимо от това къде съм, какви ангажименти имам и да допринасям с труда си. Мога да ви споделя, че като тинейджърка съм си писала така дневници и сега виждам, че когато съм била на 16, наистина съм си мечтала, освен с ученето и всичко, да надградя себе си по някакъв начин и да бъда част от хора, които правят нещо за страната ни. Тъй като бях и в чужбина, видях много неща и там съм работила с други хора. Все едно като някакъв цикъл, в момента се прибирам вече в страната ми и мечтите ми от когато съм била чиста и невинна, така да се каже, такъв тинейджър и съм имала чисти мечти, те се сбъдват и съм най-пълноценна в момента. Последно време много често чувам един въпрос: има ли достатъчно работа за хората по Земята, понеже са станали много? Това всъщност, което се случва на Земята, е, че хора има много, работа има много, но малко хора я вършат. И малко хора са разбрали, че за да имат те смисъл и предназначение на Земята, трябва да има нещо, с което да бъдат полезни. Това мляко, което се произвежда, може да издържи и 6 месеца. Това е същото като да едем месо от препарирано животно. Когато хората видят някъде буклук, те си мислят, че това е място, където си свърлят буклуци. Или един буклук привлича други буклуци. Трябва да се обединим като едно. Тогава вече няма спирачка. Как можем да живеем по-добре? Как можем да го направим заедно? Как можем да го направим навсякъде? Какво смяташ, че трябва да се направи, за да оправим страната?